Тук имаме една батерия. Батерията е Black & Decker, 14,4 волта, литиево-ионна. За съжаление батерията вече е стара, не се разпознава зарядното и би трябвало да изхвърля, но ние няма да направим това. Тук сме развили болчетата, разглобяваме батерията. Ето. Така. Ето вътре има 4 елемента. Литиево-ионен елемент. Продължаваме да разглобяваме. Ето, това е електрониката на тази платка и ето виждаме връзките. Така. С помощта на секачки отделяме елементите и останалата част изхвърляме. Ето тук виждате, сме ги свалили 4 елемента. Мощите срязани, махнато и картончето. От AliExpress сме купили тази кутийка. Вътре има място за 4 батерии, платка, 2 USB изход и едно microSD вход. Ето е кутийката. Цената е символична, около $2 с безплатна доставка до България. Включваме. Тук има 4 светодиода, тям че се виждат, които мигат. Показват, че няма батерии. Взимаме първи елемент. Много е важно полярността. Минуса тук. Слагаме елемента. Ето го, този елемент е изправен. Отделяме. Взимаме друг елемент. Слагаме. За съжаление този елемент не е изправен. Поради тази причина електрониката е дала дефектна батерия и съответно батерия трябва да изхвърля. Взимаме друг елемент, слагаме го. Също е изправен. Значи, само заради един елемент трябваше да изхвърляме цялата батерия. Какво правиме? Зареждаме един по един трите елемента, които са здрави. Съответно слагаме ги, затваряме кутийката и имаме резервно зарядно за телефон. В случай, че по някаква причина нямаме, на път сме, колата сме, няма ток, спокойно може да се заредим телефона. Също така, спокойно може да се ползва като резервно осветление. Това нещо. Ето го, свети. Просто монтираме тук трите здрави елемента, затваряме кутийката и сме готови. Много са важни някои неща. Първо, елементите трябва да бъдат, трите елемента трябва да бъдат заредени преди да се сложат. Не може да сложим едновременно зареден и незареден елемент, защото са включени, както виждате, в паралел. Много е важно да се спазва полярността. Ако не спазва полярността, може да предизвикаме пожар. Минуса е тази част на елемента минуса, тази част на елемента е плюс. Минуса е към пружинката, плюс се слага към тази пластина. Това е всичко.